Уважаеми зрители, започваме нашата образователна поредица «Семейно училище» с нашия първи епизод. Нарекохме го «Преди да се родя». В него ще ви срещнем с изтъкнати специалисти в областта на медицинската генетика, акушерството и денталното здраве. Здравейте! Днес ви срещам с доктор Христо Бозуков, асистент в катедрата по детска дентална медицина към факултета по дентална медицина в Медицинския университет Варна. Той е много популярен, освен сред бременните жени, но е любимец на децата. Днес ще го попитам един изключително важен въпрос за всички, които очакват дете. Вярно ли е, доктор Бозуков, че една бременност ни коства един зъб? Здравейте! Това наистина до някъде е така. Съвременните автори и колективи, които изследват новите тенденции в профилактиката и лечението на основните орални заболявания, наистина доказва, че по време на бременността в различните етапи от развитието на фетуса има различно действие, различните фактори. В основа съвременната дентална медицина притежава абсолютно всички необходими теоретични и практични познания, с които да осигури оралното здраве както на бременната жена, така и на бъдещото и дете. В основата на тази борба стои профилактиката на основните орални заболявания, като на първо място това е зъбния кариес като основно социално значимо заболяване и неговите осложнения, а именно пулпити, периодонтити и гангрени. На второ място е борбата с периодонталните или пародонтални заболявания, заболяванията на оралната лихавица и не на последно място борбата с зъбно-челюстните деформации, или това са ортодонските аномалии. Съвременната дентална медицина поставя на нов етап профилактиката, тъй като основните стълбове в нейната първична част, това са оралната хигиена, флорната профилактика, хранителната профилактика и съвременните реминизиращи неоперативни методи за лечението на денталния кариес. Малко майки знаят, че всъщност залагането на и развитието на лицево-челюстната област и залагането на зъбните зародиши започва още в първите седмици след зачеването. Практически още в 7-10 ембрионална седмица става процеса на залагане на зъбните зародиши, което означава, че първото посещение на бременната трябва да стане в рамките на 2-3 ембрионален месец. Тогава ние можем да бъдем максимално полезни в нашите съвети от една страна към нейното орално здраве и от друга страна към здравето на бъдещото дете в изграждането и резистентността на оралните структури. Хранителната профилактика, разбира се, ние не сме диетисти и нутрицисти, но съветите, които бихме дали на една бременна в различните етапи от нейната бременност, могат да бъдат понякога критични по отношение на създаването на резистентност на твърдите зъбни тъкани и на зародиша на бъдещото и дете. А какво имаме в предвид? В първите 2-3 месеца става залагането на зъбния зародиш. По това време стават интензивни процеси в лицево-челюстната област, които най-общо се нуждаят от рационално хранене на бременната с всичките необходими протеини, мазнини, въглехидрати, витамини, минерали и така нататък. Защо са важни? Основно поради това, че във всеки един процес на изграждането на бъдещите твърди зъбни тъкани участват аминокиселините. Ако бременната е вегетарианка или в по-тежката форма веган, практически няма да достави необходимите 20 незаменими аминокиселини и очакванията за резистентност на съзъбието съответно ще бъдат доста по-занижени. От друга страна, минералната профилактика пък започва във втората половина на бременността, а именно след 4-5 ембрионален месец. Защото по това време започва вторият етап от развитието на зъбните структури, а именно отлагането на органичния матрикс. Той също представлява съвкупност от аминокиселини, които в последствие се минерализират благодарение на хранителните продукти, които приема
бъдещата майка. Има ли стоматологични процедури, които трябва да се избягват по време на бременността? Например, избелването на зъбите, рентгенова снимка, ако се наложи. Как трябва да се подхожда в такава ситуация? Избелването като процедура последните години изключително много навлезе в нашата практика и това е една сравнително така проста процедура по отношение на самото изпълнение, но за съжаление във всички ръководства за експлоатация на геловите, които се използват, било в офисното избелване или в къщи, домашното избелване пише, че не се препоръча използването им при бременност. По отношение на втория ви въпрос за контраиндикациите за снимките. Практически рентгенографията като такава предполага, че ние при нейното изпълнение взимаме всички предпазни мерки. Тоест защита на щитовидната жлеза от една страна и защита на тялото като такова. Контраиндикация практически на 100% ние нямаме. Обяснявам защо. Практически винаги имаме състояние в случаите, когато дойде пациент, който е с изключителна спешност при решаване на някакъв дентален казус. Когато става въпрос обаче за бременна, в 90% от случаите ние предпочитаме да решим проблема амблок. Тоест да нямаме възможност за допълнителни средства извън това стандартното, което имаме като анамнеза и обследване или статус. Когато обаче се наложи параклинични изследвания, за съжаление, понякога имаме и такива случаи при решаване на един казус, дали да бъде отстранен зъба, дали да бъде ликуван, дали някой път чисто професионално имаме затруднения в поставянето на окончателната диагноза, тогава, за съжаление, вече се налага да се постави и да се назначи една рентгенова снимка, но пак казвам, след като бременната каже на рентгеновия лаборант, че е бременна и съответно поставянето на всички задължителни предпазни средства. Доктор Бузуков, след всичко, което казахте, нека да обобщим всъщност какво трябва да знае една бременна от момента, в който стане и започне с миенето на зъбите. Около минутка и половина-две е оптимално минималното време за изчеткване на зъбните повърхности механично от зъбната плака и достатъчно като време, за да може съставките на зъбната плака, калциеви, фосфати, флор и всички останали, които има в производителите са сложили вътре в самата паста, да окажат благотворно действие върху твърдата зъбна тъкан от една страна и на второ място, имайки в предвид, че ние не можем на 100% да изчеткаме зъбната плака, една част от тези продукти отиват в зъбната плака. Понякога в старанието си да бъдат максимално прецизни към своята орална хигиена, бременните жени просто прекаляват понякога с това си действие и като всяко нещо, което се използва прекомерно много, в даден момент се получава една дисбактериоза, т.е. едно прекомерно унищожаване на полезните микроби, които са в оралната кухина и така нареченото равновесие или еобиоза на микробното число отново превалира към патогенните микроорганизми. И съответно са всички негативни от това последствие, като различни възпалителни така процеси, различни рани, които се получават, улцери, различни възпалителни процеси и които на своя страна пък искат отново лечение. А както казваме, колкото по-малко средства и медицински продукти се ползват, толкова по-добре за нейното здраве като цяло. Да. Аз много ви благодаря за този разговор, защото ни сложихме началото на една много обширна тема. Засегнахме темата за фетуса като пациент, но по-нататък ще говорим и за него, и за вече роденото дете, така че лично ви благодаря от името на нашите зрители. Доцент Ангелова, с какви въпроси и по какъв повод най-често ви търсят бременни жени? Бременните жени ме търсят за най-хубавото събитие, което се случва в техния живот, очакваният нов живот. По-скоро те се вълнуват от това каква профилактика могат да проведят, така че да обезпечат колкото е възможно създаването на жив и здрав индивид. Това, което жените трябва да знаят е, че голям процент от първоначалните бременности падат. Те се дължат на тежки мутации и както в първия триместър на бременността и както казвам аз, за такива бременности не се плаче. Така че официалното регистриране на бременността става към 11-12 седмица, което е най-удачният период за
провеждане на профилактични подходи от генетична гледна точка. Тези подходи включват генетичният скрининг, който някои хора го знаят като биохимичен серумен скрининг, за синдром на Даун, синдром на Едвард, синдром на Патал, триплоидия, синдром на монозомия Хикс. Малко по-късно, между 11 и 13 седмица е ранния скрининг, малко по-късно, между 15 и 17 е късния скрининг, отново за синдром на Даун, синдром на Едвард, с дефекти на неврална тръба, дефекти на коремна стена. Двата скрининга са силно препоръчителни, защото те са масов профилактичен подход и не засягат бременните жени, които са само над 35. Това е елементарна представа. Обикновено бременните жени, навършили възраст, знаят какви рискове имат за раждане на деца с хромозомни болести и предпочитат направо инвазивна диагностика в лицето на амниоцентеза, под формата на амниоцентеза. Така че опасностите идват от млади, нищо не подозиращи жени. Първият скрининг е много важен. Особено важно е бременните да знаят, че той се съчетава, затова се нарича и комбиниран скрининг, с добра ултразвукова диагностика, добро обслужване на ултразвук от високо квалифицирани специалисти. Тези високо квалифицирани специалисти трябва да могат да замерват правилно параметрите за ултразвук, необходими в оценка на риска, да разполагат с висококачествена апаратура и да правят достатъчно продължително изследването. Масово се предприемат 10-15 минути, което се смята за крайно недостатъчно. Добрият преглед е 2 до 3 пъти повече. Извън този тест е добре жените да знаят, че има възможност за развитие на гестационен диабет, диабет по време на бременната. Затова е хубаво при регистрацията на бременността съвсем съзнателно да предприемат всички мерки, които взима обгрижващия ги лекар за лабораторен панел. Добре е, според мене, а и не само, навлиза вече в нашата страна възможност за изследване не само за провокиран гестационен диабет при регистрацията на бременността, а е възможно да се предприеме и изследване за две много чести заболявания, които човек не подозира, не знае, че би могъл да бъде носител и за които е възможно да се приеме профилактичен подход. Този профилактичен подход, разбира се, идеално да бъде в предрепродуктивен период, но ако е за да може да спланува семейството и да вземе информирано решение, но ако е вече налична бременността, е добре да знае, че това трябва да се случи също в 11-12 седмица, около времето на регистрация. И се касае за заболявания муковисцидоза, известно в общества като кистична фиброза и таласемия. Сред нашата популация, кои са най-често срещаните болести? Тези, които изредих, са с европейска значимост. Имам предвид за муковисцидозата, кистичната фиброза, с много висока честота е и таласемията, която се нарича още анемия на Кулей или средиземноморска анемия. Ние сме близко до средиземноморския басейн и попадаме в тази висока честота. От генетичните аномалии още е синдрома на Даун с много висока честота, разбира се, но не само за нашите популации, то е със средна честота 1 на 700 души. Така че си струва да бъде изследвано всяко семейство, всяка бременност за тези три неща. Аз съм силно препоръчителна за тях. Искам да ви попитам, вие сте сред неколцината специалисти в България, които се занимават с такъв тип изследвания. Мисля, че в България са общо 6, а хабилитираните са само 4. Вие сте изключително натоварена. Бих искала да ви задам един малко по-особен въпрос. Тъй като работите с гените на човека, знам, че 99,9 всички сме сходни, така да се каже. А всъщност хората сме толкова различни, което се дължи на един минимален процент. Как може да го обясните на нашите зрители? Това е абсолютно вярно. Изненадвам се, че го знаете и е много приятно да го чуя.
ще се обясни по този факт. Да, в 99,9% ние всички сме еднакви и носим еднакъв генетичен пълнеж. В този генетичен пълнеж влиза нашата наследствена информационна ДНК, я наричаме. Тоест, различаваме се само по 0,1%. Само че в този 0,1% лежат вариации, които са стотици хиляди, на 22 000 гена. Всеки един от нас носи 22 000 гена и всеки от тези гени могат да имат многократно мутации, възниквали във времето, които да са създали изключително голяма разлика и разнообразие между всички нас. Това обаче е полезно. По-приспособените плодове по този начин остават. Малко по-трудно е лечението и така медицинското обгрижване като цяло на болните деца, което всяко семейство иска да задържи, независимо от суплетални или субвитален ефект. Нали, да починат скоро след раждането или намарена средна продължителност на живота означават понятията. Добре е заради жизнеността, която се е получила в голямото разнообразие между всички нас, феномен, който ние наричаме хетерозис. И от тази гледна точка трябва да знаем, че това свободно кръстосване, както казват биолозите между индивидите, е благоприятното. Неблагоприятно съчетание е това, при което има, макар и далечни, кръвнородствени отношения между партньорите. Дори и да не подозират те, че носят такова, да са от две съседни малки селища или едно малко селище, да не са млади, да не са разпитвали достатъчно живите си преродители, които биха могли да бъдат много полезни в разискването на рода им, където има повишен риск от раждане на деца с вродени аномалии. Тоест, тенденцията към чисти линии, към еднообразие с общ прародител е антипода, антитезата и е много по-неблагоприятна в сравнение с огромното разнообразие, което тези 22 000 гена създават между всички нас. Аз съм изключително благодарна на доцент Ангелова за интересното интервю и надявам се, че ви бяхме много полезни. Имам честа да ви представя един сравнително млад доцент, но с много голям опит в областта на стерилитета, в областта на раждането, именно доцент доктор Емил Ковачев, доктор по медицина. Здравейте, доктор Ковачев! Здравейте, благодаря за вниманието! Искаме да ви зададем няколко въпроса. Разбира се, те са в кръга на вашата компетенция. Като човек, който се занимава с семейства, които имат репродуктивни проблеми, кажете ми какво трябва да знае и какви изследвания трябва да направи една бременна жена преди да пристъпи към бременност, преди да забременее? На първо място, по съвременната дефиниция за инфертилитет или стерилитет, е незабременяване в продължение на една година при редовен полов живот, при възраст на жената под 35 години. При възраст на жената над 35 години този период е 6 месеца. След като се спазват тези условни граници и няма забременяване в рамките на посочените периоди, би следвало да се вземат, да се обърне внимание и да се обърнат към специалист за консултация. Казвам условни периоди, не случайно, защото има често и забременяване по нормален естествен начин и след тези периоди. На първо място пациентката или двойката трябва да се обърнат към такъв специалист и да се направят необходимите изследвания, а именно спермограма при мъжа, това е едно от най-важните изследвания, а при жената хормонален статус, изследване за някои микроорганизми, както и визуализация на маточните тръби, т.е. дали са проходими или не. Това се постига чрез диагностична лапароскопия или хистеросалпингография. Ако все пак бременността е настъпила спонтанно, т.е. имаме една двойка, която се готви да забременее съзнателно, осъзната бременност, осъзнато желание да станат родители, вие препоръчвате ли преди двойката да пристъпи към
желаното дете, да се правят някакви предварителни изследвания, да се води някакъв специфичен начин на живот или нещо, което трябва да се спазва преди периода на забременяване. Да, благодаря за този въпрос. На първо място, според мен, има значение възрастта на жената. Зависи тя дали е над 35 години или под 35 години, а даже според новите нормограми на Американската асоциация на гинеколозите за възраст на първискиня, този термин, между другото, е малко плашещ, нали, за част от жените, но това са, нали, специфичните терминологични изрази. За възраст на първискиня се смята над 33 години. За България все още този период е 35 години. Все пак да споменем за широката публика, че това е жена, която е бременна, нали, за първи път. И от това е голямо значение дали е под тази възраст или над тази възраст. Защо? Защото в съвременния урбанизиран начин на живот знаете, че много двойки планират първото забременяване след тази възраст, т.е. след 35 години, когато са изпълнени част от социално-икономическите планове и така нататък. Но това, според акушерската доктрина, има голямо значение, защото някои специфични акушерски усложнения по време на бременността, както и репродуктивният потенциал, нали, се променя след тази възраст. Има и някои индивидуални генетични особености. На първо място препоръчвам да се направи, ако особено двойката е след, жената е след 38 години, евентуално може да се направи медико-генетично изследване, стандартните кръвни изследвания, прием на някои поливитаминни компоненти, фолиева киселина. Нали? Доказано е, това се знае от акушерската доктрина от 30 години, че приема на фолиева киселина преди планираното зачеване намалява риска от дефекти на невралната тръба. А и вече когато има налична бременност, са много важни някои специфични изследвания. Вие работите с хора, с двойки, които имат репродуктивни проблеми. Какво е вашето впечатление? Увеличава ли се броя на двойките, които все по-трудно забременяват? И какви са причините според вас? Да, напълно съм съгласен с вашето мнение, че зачестяват двойките с фертилни проблеми. Първият мащабен доклад за изследване честотата на безплодието в България е 80-82 година, където се установява 7,55% стерилитет. През последния доклад за изследване честотата на безплодието през 2005 година тази честота нараства вече между 12-15%, т.е. от двойките имат фертилни смущения. Това не е само за България, в целия свят, както и в Съединените американски щати, западноевропейските държави, честотата на инфертилитета нараства и в съвременната генеза структура се изравнява, т.е. причините от страна при мъжа и при жената са изравнения. Това се дължи от една страна по-късното планиране на първата бременност, както казахме в началото на нашия разговор, от друга страна зачестяване на някои сексуално-трансмисивни инфекции, които довеждат до увреждане на най-вече маточните тръби при жената. На първо място от тях е хламидия трахоматис, една от най-честите сексуално-трансмисивни инфекции в западния свят и в Съединените щати, както и в България. Коварството на това е, че е в 60% напълно безсимптомно носителство и в един хубав момент, нали, тази бактерия, или т.е. междинно звено между бактерия и вирус, уврежда маточните тръби. Има и някои други специфични причини, но също и доста, нали, неизвестни фактори. Въобще съвременния урбанизиран начин на живот, стреса, нездравословното хранене отразяват, имат отражение върху репродуктивният потенциал. Доцент Ковачев, след като нашите зрители видят какъв е вашия професионален профил, може би си задават и въпроса, който и аз си задавам. Не иззема ли инвитро процедурата ролята на Бог? Чувствате ли си като Бог в тази своя роля, професионална?
Този въпрос, макар и леко провокиращ, е задаван още в началото на създаването на инвитро технологията през 1976 година. Едуардс и Стептоу осъществяват първата инвитро бременност, която е извън маточна. В 1978 година се ражда в Великобритания в клиниката Бърн Хол и първото инвитро бебе Луиза Джой Браун, което, ако си спомняте, преди няколко години посети България по покана на нашата асоциация по репродуктивно здраве и стерилитет. И тогава архиепископът на Кентъбъри заявява: Едуардс и Стептоу създадаха сатанинско дело. Те се опитват да надхитрят господните дела, а не да помогнат на човека. Това е, нали, фраза от перефразирана фраза от възклицанието на този архиепископ. Така или иначе, ние сме правили големи проучвания в миналото за становища на различните религии, различните църкви. Някои от тях, нали, имат вече положително отношение към инвитро технологията. Повече се забелязва, нали, отрицание и критицизъм към някои други технологии, по-специфични, а именно донорство на яйцеклетки, донорство на ембриони. Нали, според различните религии има различни тълкования. Но ние в никакъв случай не се бъркаме в господните дела, а се опитваме просто да създадем, нали, един фетус, един организъм, но това не е бъркане в господните дела, не е надхитряване. И в крайна сметка, когато се спазват добрите медицински правила и етиката на поведение и на работа в един колектив, мисля, че резултатите показват това, нашите резултати за нашия център имам предвид, а именно 46% клинична бременност. Това е един, между другото, един от най-добрите резултати в Европа. Има и други клиники в Европа с такъв процент клинична бременност.